Викаме в един глас, на протести пламъка е в нас. Години кражби и позор, сега обаче сме Силистра за пореден път доказа, че е жива. Стотици излязоха на протест срещу престъпното управление. Браво, силистренци! Гледайте видеото. Защо сте на протеста днес? Добър вечер. На протеста съм тук, за да изразя своята гражданска позиция, най-вече за това, че ми омръзна толкова години да търпим едно и също управление. Виждаме, че те не се справят. Виждаме корупцията на всички нива, абсолютно на всички нива в държавата, но промяна няма. Да искаме повече управлението на Бойко и Пеевски. Искаме Бойко и Пеевски да се тръгнат. Искаме да кажем стоп на политическото нахалство. Тази вечер съм на протеста, както мисля като всички останали хора, защото на народа му преля чашата да бъдем всекидневно ограбвани от бъдеще и какво ли не. И не само ние, деца, внуци, всички. Мисля, че това трябва да спре до тук. Здравейте на всички, аз съм от град Силистра на протеста. Искам да подкрепя всички българи за промяната и трябва да има промяна, защото нещата не вървят никак добре. Откакто съм роден, ние винаги сме в криза. Против цялата мафия, мафията вън, Пеевски, Борисов, долу, шибанеци. Оставка за всички! Оставка! Здравейте, протестираме срещу корупцията, срещу правителството, продажниците. Искаме да живеем в една по-хубава България и правим каквото е нужно, дори и да сме просто тук. На протеста съм, защото искам оставка. А защо искам? За по-доброто бъдеще на всички нас. За една по-добра България. Оставка за цялото правителство и нови избори. На протеста съм, защото нищо в нашата държава не е наред, като започнат образование, здравеопазване, корупцията е на много високо ниво, схеми на всеки възможен, на всяко възможно място, където се разбута и за някакви схеми и корупция. Оставка за цялото това абсурдно правителство. Ние сме на протеста, за да искаме оставката на Пеевски, на Борисов и на всички корумпирани личности, които се водят уж хора. И за това трябва да свалим това правителство. Сега сме силни от САД. Виждаме, постоянно взимат грешни решения за народа. Не искам евро. Аз съм отделил месеци от живота си за борба против въвеждане на еврото. Всъщност, грешно се изразих, не против въвеждане на еврото. За да има демокрация, да има референдум. Ние искаме да има референдум за еврото. Нека български народ да започнат да го питат. Ние сме част от народа, ние сме суверена. Те трябва да ни питат, не да правят каквото си искат. Виждат сега протестите и пак казват, че няма да оставят правителството. Те не подават оставка, те държат кокала. Това е положението. Нямат работа тук. Трябва да изчезнат от държавата, да се махат. Оставка! Ето ми за протеста.